съм човека, познат още като Sam the Man, и имам огромното след празнично удоволствие да ви поканя на Stop and Go част втора в бар Дупката този петък, 25 април, т.е. 25.04.2014 от 22:30. Входа е прекрасно, свободно, освободен, така че всички приятели, познати и непознати и неприятели сте добре дошли да се порадваме заедно на хип-хоп, фънк, соул, R&B и всичко покрай тях, около тях, всички модификации. Заповядайте, петък, 25 април. Sam the Man, peace!